И здравейте хора! Днес ще снимем на Minecraft Pocket Edition. Играм с един мой абонат. В този клип нека са така копчетата, ако ви пречат, пишете в коментарите и ще ги намаля. Просто иначе са много миниатюрни награди. Ето го. Той ще ми каже да каже здрави. Да поздрави. На остров, което е гадно. Много гадно. Ще ви поздравя. Здравей, да, ето написа. Ще направя крафтинг тейбъл и пъчки. Една кирка. По-нататък ще трябва да прави лодка. Защото сме на остров. Ще се заселим най-вероятно в дупка. Ще покопам камък. Да събера за качество. Чакай. Това майка ми говори с леля ми. Извинявам се, пречи на звука. Ще спра, трябва да ми пита нещо, може би чухте. Извинете, че прекъснах, но майка ми питаше нещо. Нямаше как да не отговоря, просто нямам толкова смелост. Събрах камък. Да правя лопата. И ще събра дърв, за да... Не мога да се кача. Крава! Имам да я убивам, за да може да се заселим после. Чакай да се прави брадвичка за всеки случай. Така. Ай, меч. Направи ферма. Има и друг свят, там вече не са развили, има и диаманти. Но и исках да започна наново, така на чисто началото. Но лошото е, че сме на остров. На това означава, че ресурсите не са... О, 2 крави! И това е доста добре. Поне ще си имаме месо и кожа. Но лошото е, че... Ето остров. Опс, бъгна се. Айде вече. Не искам да ида до този остров. Чупи си краката. Да посадя саплингите. Едно дърво е тук, ще е много красиво. Но изглежда, че той е копал камък. Не знае, че аз съм. Да запуша тук дупката. Добре, ето. Това ще е дома ни.
малко неравен, но какво да се прави? Явно майка ми ще се позабави, тук говори с тати. Епизодите няма да ги прави много дълги, от телефон ми буквално изпушва. Буквално. На тази китайска марка телефон, не знам къде му се слага карта памет. Също така и паметта е. Ой! Добре, да покрием. После ще направя ферма. Примамя кравите. Поне да сме сигурни, че ще сме си уредили обяда, така да се каже. Ето. Някъде искам да ни вратата. Или не. Ето. Да го измисля. Ето тук. И ето ще вратата. По-нататък може и да изравним. И за колко не стигна дърта. Ето. Да взема да вкарам крафт. Чакам всъщност. Добре, поне за врата. Но врата може и да сложа, но чакайте. Да, точно. Добре. Не е много уютно, но такива са обстоятелствата. Много е тъмно, това е проблем. Да, ще се заровя в земята. Между другото, аз много обичам да копая в Майнкрафт, това, че често епизодите ще ги прекарвам в мини. Чакайте да увелича някакси яркостта. Ако изобщо заредя игра, контроли, видео май беше, на макси. Аз не виждам нищо, пък камо ли вие? Ето малко се полесни. Ако намеря кол, ще направя ще направя усилие да направи торчове. Диорит. За тези, които не знаят, диоритът е материал, с който се правят единствено красиви блокове. Не красиви, а хубави. Оп. Копнах си под краката. Не, помислих, че съм видял. Чекайте. Може да не съм намерил кол, но ще взема първи печка, ще сложи да се пече камък. Поне вкъщи да е всеки ден се спамват. Дойде. Печка. Да. Аз хубаво ще сложа нещо да се пече, но ето, стана малко по-ясно. И аз пак ще се закопая.
Или ще се върна като намеря кол. Не намерих кол, но намерихме пещера. Той намери кол. Очевидни обсидиани. И скелет. Уй, изплаших се. Мразя скелети. Да, ще продължа да копая тук. Сега ако намеря. Кол. Само, че нямам дърво. Имам, но няма да стана достатъчно торчове. Плюс и ще ми свърши кирката. Рано или късно. Явно беше рано. Да, дори в мен няма крафтинг тейбъл. Поне намерихме въглища. Не знаем къде после този квадрат. Преби скелета. Да ни даде кирката. Миньорстваме. Чакайте да си направим торч. Или има скелети. Да, да ти си изкопавам. Всъщност, мисля тук да приключа епизода и тук да започне следващия. Хора, това беше всичко от мен. Надявам се този епизод да ви е харесал, ако така не забравяйте да чукнете лайк бутона и довиждане.